Като Вен Цитакев се присъедини отново към нас, ще използвам случая да обявя техните телефони. Нали? 0899-033-525 и 956-2543. За вашето добро настроение, оркестър Златни струни. Това са братя Такев и Венци. Ако обичаш, заповядай на местото. Камерата е точно пред мен, а ти си точно пред камерата. Идеално да се види. Така, с ръководител Венци Такев. Ако искате те да свират на вашата сватба или друго тържество, можете да им се обадите. Нали така, Венци? Разбира се, стига да има веселба, веселба. Ние сме по веселбата, милицката. Ясно. А нашия телефон е номер е 814-14-14. Обаждайте ни се. Влюбен ли си в цигулката още? Аз ли? Ако ти кажа, че тази цигулка, аз нали от 9 ти казах, че от 7 годишна съм почнал цигулка да свира. Много ми е измъчила тази цигулка. Ти си я измъчил също много.